Какво символизират моите татуировки? Моите татуировки определено са житейски уроци и истории, които съм искал да разкажа. Мога да ви дам пример с двете ми длани. На едната длан имаме тигър. За мен символизира борбеността и характера, който имам, като човек, който никога не се отказва. От другата длан имаме цвете, което символизира друга моя черта, която е повече обичлива. Какво реално съм искал да скрия с черната ръка? Когато започнах да се татуирам преди 5 години, първата ми татуировка беше крило. Направих я, защото тогава включително много се кефех на птиците, колкото и странно да звучи. Имах си моите интереси и изключително много ме кефеха птиците като животни. Под крилото имах много готин цитат, който гласеше, че живота принадлежи на хората, които мечтаят. До ден днешен смятам, че е така, но вече мисленето ми доста се е променило и искам да направя с тази ръка цялостна история на пътя ми, който вървя, и вярвам, че това е пътя, който най-добре ме описва мене като човек. Ще си направя цялата ръка черна, след което с бяла боя ще нарисувам нова история и смятам, че е изключително нестандартно и екстравагантно, аз съм такъв тип човек. На тази ръка реално какво имам? Както казахме по-рано, имаме тигър. Тук започнах да пиша надпис Амор и идеята ми е отдолу да пише Фати, обичай съдбата. Черепа, аз изключително много обичам черепите. Идеята ми е, че черепа е основата в рисуването. Нали, всеки един артист, като започне да рисува, го учат от простите форми и после преминава през анатомията. Първото нещо от анатомията, нали, е черепа. А относно врата, ще ви кажа интересна история. В моя, докато се разхождам, едно детенце седи и ме гледа и майката само му хвана и му дръпна главата на другата страна. Но врата какво символизира за мене? Врата имам написан надпис, който означава адаптив, а за мен това е, може би, едно от най-ценните качества, човек да е адаптивен. Вече знаете за част от моите татуировки и история, какво седи за тях. Ще се радвам да напишете долу в коментарите какви татуировки имате и каква история седи зад тях. Благодаря ви. Част от моята черта. Екстравагантността. Най-хубавата ви черта, господин Лъчков. Знаете ли коя е тя? Коя? Тази, която ви разделят задника на две. Гледа ли си? Не! Това е велико, брат! Брат! Брат, това мога да го оставиш и в видеото. Това е яко много, брат. Добре.